Здравейте! Днес ще си говорим за ензими и типове реакции. Първо, какво е това ензим? Ензимите са биокатализатори, които ускоряват определени химични реакции в клетката. Болшинството от тях са белтъци, макар че малка част има наречени рибозими, които произхождат от рибонуклеинови киселини, но ние днес с вас ще си говорим само за белтъчните ензими. Как протича в наш вид една ензимно-катализирана реакция? Тя е представена тук. Ензима трябва да реагира с субстрата, който е реагент на реакцията. Може да бъдат един или няколко субстрата, след което се получава един междинен ензимно-субстратен комплекс, който се превръща в един междинен ензимно-продуктен комплекс. И в края на реакцията ензимът се отделя непроменен, за да може да катализира нови реакции, а продуктът вече е получен като резултат от превръщането на субстрата в продукт. Като структура на ензимите, какво представляват те? Ензимите са два вида като структура. Може да има еднокомпонентни ензими. Това означава, че ензима е съставен само от белтъчна част. Но може да има и двукомпонентни, при които освен белтъчна има и небелтъчна. Тоест, ако я няма небелтъчната, той не може да фигурира, не може да функционира. Небелтъчната част се нарича кофактор. Ако той е свързан с слаба връзка с белтъчната част на ензима, наречена апоензим още, то кофакторът се означава като коензим. Ако обаче е свързан с много здрава ковалентна връзка, тогава се нарича простетична група. Кои вещества играят ролята на кофактори на реакциите? Това са витамини, това са нуклеотиди, метални иони, но за витамините има отделно видео, в което може да разберете повече информация. В нашето тяло съществуват повече от 3000 ензима. Както функционират, толкова ли много типове реакции има в нас? Всъщност не. Всъщност в нас има само 6 главни типа реакции, които ще представя. Започваме с първият тип реакции, наречени оксидоредуктазни или оксидоредуктази са ензимите. Всъщност те са няколко подгрупи. Те могат да бъдат дехидрогенази, при които се отнема водород от субстрат. Могат да бъдат редуктази, в които се вкарва водород в субстрата. Могат да бъдат оксидази, при които кислородът е крайният акцептор на електроните и протоните. Могат да бъдат хидроксилази, в които се вкарва хидроксилна група. Оксигенази, при които се вкарва един или два атома кислород в субстрата, съответно те ще бъдат моно- или диоксигенази, мал или дао се съкръщават. И пероксидази, при които се обезврежда водородният пероксид. Аз ще ви представя първите две групи в най-общ вид как може да протече една дехидрогеназна и една редуктазна реакция. Нека да разгледаме субстрата на дехидрогеназната реакция. Субстратът е този, при което той съдържа в себе си двата водорода. А продукта нашият е този, в който няма тези два водорода. Тоест, отнемането на двата водорода се нарича дехидрогениране и веднага автоматично идва името на ензима. Как се формира? Името на ензима се формира като се каже името на субстрата, след което се добавя типа на реакцията и накрая се добавя аза. Например, ако субстрата нашия е изоцитрат, типа на реакция е дехидрогениране, значи името на ензима ще бъде изоцитрат дехидрогеназа. Ако субстрата ни се казва малат, ще бъде малат дехидрогеназа и така нататък. Как този водород се отнема и при кого отива? Всъщност водорода не може да бъде закачен за белтъчната част на ензима. Той трябва да се закачи за някаква небелтъчна част. Следователно, автоматично веднага получаваме отговор, че този ензим е двукомпонентен, т.е. дължително притежава кофактор. Кой може да бъде кофактор на дехидрогеназите? Имаме само два варианта. Това са или НАД, или ФАД. Аз ви давам пример за НАД. Окисленият НАД трябва да поеме двата водорода, при което се превръща в редуциран НАД, който се изписва НАД H+, H+, но устно се изговаря само НАД H. Ако ФАД е кофактора, той ще се превърне в редуцираната си форма ФАД H2, ще се изпише, но устно се изговаря ФАД H.
Следващият пример е с редуктазните реакции. Ето го нашия субстрат на реакцията, който е без водород. В него трябва да се вкарат два водорода и да се превърне в продукта на реакцията, който вече има два водорода. Кой ще докара водорода? Естествено, че пак се нуждаем от кофактор, който да донесе водород. Кофактор на редуктазните реакции е над фосфат H. Над задължително не забравяйте, че задължително участва над фосфат H като кофактор. Той се изписва отново по този начин. Над фосфат H плюс H плюс, но се изговаря над фосфат H. Не бъркайте над H с над фосфат H, при което се отделя окислената му форма над фосфат плюс. Понеже типа на реакция е редукция, затова ензима се казва редуктаза. Отново, като кажем името на субстрата, може да получим типа на реакцията, името на ензима. Още нещо е хубаво да се знае тук, че субстратите в тази реакция са не само тези, които са този или този съответно. Когато участват над фосфат H, те също се явяват субстрати. Те са косубстрати на реакциите. Например, в случая, субстрата на реакцията ни е този, обаче над също се явява субстрат. Продукта на реакцията ни е този, това не е истинския продукт, но продукт се явява и този. Както и в случая в тази реакция. Това е важно да се запомни, защото когато говорим за регулация на ензима, ние знаем, че продуктите го инхибират, но да не забравяме, че продукт е и продукта на самият кофактор. Вторият тип реакции са трансферазни, т.е. тук ще се извършва трансфер на някаква група. Може да бъде трансфер на фосфатна група. Ако е така, то тя ще се достави от АТФ. Аденозин трифосфата дава третата си фосфатна група на субстрата, в случая глюкоза, при което той ще се превърне в АДФ, а глюкозата ще се превърне в глюкозо 6-фосфат, т.е. тя се фосфорилира. Ензими, които фосфорилират с участие на АТФ, се наричат кинази. Т.е. трансфера на фосфатна група става с ензими, наречени кинази. Може да има трансфер на метилна група. Ензимите ще бъдат метилтрансферази. Там кофактора е друг. На метилтрансферазите кофактора се нарича S-аденозилметионин. Може да бъде трансфер на аминогрупа. Ензимите ще бъдат аминотрансферази, а кофактора се нарича пиридоксалфосфат и така нататък. Хидролази. Да не бъркаме с хидроксилази, които са горе. Хидролаза означава ензим, който, използвайки вода, разцепва определени връзки. Може да е естерна, може да е етерна, може да е пептидна връзка, при което давам пример, триацилглицерола с помощта на една молекула вода отцепва масните си киселини една по една. Триацилглицерол означава глицерол с три масни киселини. Първата се премахва, втората се премахва, третата се премахва една по една и накрая ще се отделят три масни киселини плюс един глицерол, които се явяват продукти на реакцията. В случая това е пример за ензими, които се наричат липази. Така, сега ще продължим с останалите. Останалите групи ензими. Четвъртата група ензими се наричат лиази, при които се използват две молекули, за да се формира една нова. Най-често протичат с разграждане на една двойна връзка. Има и друг вариант, при който едно по-голямо съединение може да стане на две по-малки. В случая давам първият пример. Този пример може много лесно да ви покаже как не е нужно да учите наизуст формулите, специално получаването на продукта, защото може автоматично да се случи това. Това е субстрата на нашата реакция, наречен фумарат. Ние знаем, че в водата има една хидроксилна група и отделно има един водород. Хидроксилната група я качваме горе, водородчето го качваме долу и автоматично получаваме продукта като формула, който е малат. Ензима на тази реакция се нарича фумараза, макар че може да се нарече и фумарат хидратаза, ако спазваме правилото за формиране на името на ензима. Тези реакции лиази се наричат още и синтазни реакции. Но не синтетазни, синтазни. Петата група ензими се наричат изомерази.
като тук се включват не само, както в случая, глюкозо 6-фосфат изомеразата, която превръща глюкозо 6-фосфат в фруктозо 6-фосфат, но също така се включват и мутази, епимерази. По отношение на шестата група, те се наричат лигази, при които има задължително участие на АТФ. Това е разликата между лигази и лиази. Още една разлика, тези ензими се наричат още синтетази и най-често се отнася карбоксилирането към тези реакции, т.е. ензимите наречени карбоксилази. Давам пример с пироватът, който е субстрат на реакцията, който трябва да бъде карбоксилиран, като кофактора, който трябва да донесе въглеродния диоксид, се нарича бютин, и задължително участие на АТФ, който се разгражда до АДФ плюс фосфат. Да не забравяме този факт, защото ако не напишете фосфата, това означава, че се извършва фосфорилиране, както беше примера за киназната реакция. Продукта на реакцията се нарича оксал ацетат. А името ще дойде автоматично. Казваме името на субстрата, а това е пироват. Казваме типа на реакцията, а това е карбоксилиране. Слагаме аза и името на ензима ще бъде пироват карбоксилаза. Биотинът е кофактор на карбоксилазите при валихидрати и липиди, а при аминокиселини кофакторът не е биотин, а там участва витамин К като кофактор на карбоксилазите. И искам да обясня също как се извършва самото свързване на ензима с субстрата. Ензимът се свързва с субстрата с помощта на активен център. Всички ензими притежават активен център, който да може да свърже субстрата. Свързването става или с абсолютно структурно съответствие между ензима и субстрата, нещо, което се обяснява в теорията на Фишер. Това е така наречената теория за ключ и ключалка, при което те абсолютно си съответстват. А втората теория е изградена от Кошланд, който има две собствени теории. Едната се казва теория за индуцирано структурно притъкмяване, при което ензима се свързва с субстрата, но чрез промяна на ензима. Тоест ензима трябва да бъде променен, за да може да го свърже субстрата. А втората теория на Кошланд е теорията за индуцирано структурно притъкмяване плюс субстратно напрежение. Това означава, че и двата се променят, и ензима и субстрата трябва да бъдат променени, за да може да се осъществи реакцията. Това беше в наобщ вид видеото за ензими и типове реакции.